și sucră soarta mână mutecă, și opuit în umbreță sfânță tău, tăi soarte să umbrezi, tăi umbreță soarte, zanezi cu iatul juveie, tăi în juveie, țanță să mă zibe. Necu să anți corpul i umbreță tăi, i iuți prăsnă. Zătun, uțicană tăi, mie nu puznavă, ni bucur să am pucelești nace. I opu Iisus până prețmă cu puznală, nocelești nace, zigană cu puznavă în vârșă tăi. Corpul iu Iisus crăstă, toi i nosturi. Starostu i purmenolu i etu se i poce na nešto no. To si Bože to u to. Hvala Bogu. Вас, родниците и красниците, са от то ваш име. Са туди апостолската клетва, са обитял, че вие добри християни за Бога и че не ще служат на нечистия и на света, него на католичанската църква. Послушни, верни деца за Бога и за устанет на Исуса. Сега сте порасли. Познават верата на католичанската църква. Познават заповестите на Господина Бога. Заради той се баде за сега вие да подлет клетвата и яво да си я потвърде. Затой издигнете се десната ръка и препознайте се подложно светата вера. Отказват ли се от грея, за да заради да живеят от свободността на божанските деца? Отказвам се! Отказват ли се от вашите гордия прав, заради да не стигнат да живеят под кралуванието на греха? Отказвам се! Отказват ли се от нечистия, който утемелил гра и който кралува с греха по света? Отказвам се!